Мисля, че е време вече да почваме. Така, много се радвам, че пак има толкова много хора. Значи, не сме ви разубедили предния път, че ние сме тъпи и по принцип нямаме какво да ви кажем. Щом все още ни вярвате, много се радвам. Надявам се и до края на курса да продължите да ни вярвате. Така, започваме пак с нещо весело. Това е разликата между работа на sysadmin и работа на девелопър. Се може да разбере, че жълтото е девелопъра. Днес ще си говорим за операционни системи и по-скоро какво правят те за нас. Първо искам да ви кажа, че за мен беше изключително трудно да разделим нещата така, както са направени по плана ни, поради простата причина, че е много трудно да не продължиш, както си говориш за, примерно, хард дискове, да не продължиш и да кажеш каква е връзката с партишени и така нататък. На мен ми е сложно, защото за първ път говоря така. Така че, ако има някакви неясноти, искам веднага да ме прекъсвате, не чакайте до края на лекцията, ще бъде по-лесно, ако сега зададете въпроса, да изчистим проблема. Така, започваме с операционни системи. Първо, тук съм описал какво ви дава една операционна система. Основното нещо, с което тя се занимава, е да ви дава достъп до хардуера на вас и по-скоро на вашите апликейшени. Тоест, по някакъв начин, вашия апликейшн, който вие пишете, да кажем на C, трябва да достъпи я мишка, я клавиатура, я хард диск, я мрежа, каквото и да е на компютъра, което трябва да достъпите, вие не го достъпвате директно обикновено, а го достъпвате през операционна система. Сега, тази лекция ще разгледа в какви типове операционни системи имаме и какво точно прави операционната система за вас. Първото нещо е, самите операционни системи се делят на два основни типа. Такива, които могат да бъдат прекъсвани от хардуера, т.е. екзекюшъна, който е програмата, която ви върви в момента, може да бъде прекъсвана в един момент от хардуера, и такива, които не могат. Като по-старите едно време не са могли. А сега по-новите, очевидно, можем. Това, което виждате и тук отзад, е една перфокарта. Очудващо, това е от Теософия. Просто в интернет така готина картинка си намерих. Това защо ви го казвам? Защото тези перфокарти де-факто са базирали как ще бъде построена една операционна система в бъдеще. Сега, първият пример, който започваме за операционна система, е очудващо, но с Arduino. Колко от вас знаят какво е Arduino? Супер! За останалите, които не знаят, това е една платка с един чип, компютърен чип може да го наречем, процесор, който можем ние да си програмираме по някакъв начин, и тази програма, която ние му слагаме, де-факто се явява операционна система за този чип. И тук това, което ще покажем с този прост код, е какво се случва, когато имаме interrupt и когато нямаме interrupt. Сега, в този код тук инициализираме една променлива pin 13. Сега забележете, че колко от вас не разбират си, първо тук да питам. Добре. За тези, които не разбират си, малко сте, слава Богу. Това там, секунда, тук някой каза, че трябва да използваме магнифайери, не знам защо. Това int pin е де-факто инициализиране на integer променлива в C. Така, след това отдолу имаме още една integer променлива state и тук някаква дефиниция, която имаме по принцип в библиотеката. Така, имаме тия две променливи. Тия две променливи се записват в паметта на чипа, т.е. от тук нататък цялата програма, цялата операционна система има достъп до тези променливи. След това извикваме една функцийка setup. Тази функцийка setup има за цел, когато се стартира този чип, да инициализира неговите входове, изходи или допълнителни операции, ако трябва да прави, ако трябва даже да ви инициализира някакви променливи. Тази функция се явява BIOS-а на Arduino. Така както BIOS-а ви инициализира дънната платка на истински компютър, това ви е функцията, която върши тази работа в Arduino. В тази функцийка аз тук казвам с pin mode
Така. След тази функция pin mode казвам на кой пин, в случая 13, за какво ще го използвам, в случая изход, а не за вход, можем да бъде вход или изход. И след това казвам, че на този ще чакам за interrupt. Interrupt какво представлява за вас? Представете си един ключ за светване и изгасване на лампите тук. Този ключ, това, което вие виждате, когато светните лампите, когато натиснете ключа, че лампите светват. Интерръпта в операционните системи де-факто представляват наблюдението на дадено включване или изключване на ключ. Това нещо за вас представлява нещо, което може да ви прекъсне кода. Тоест в един момент от времето, независимо до къде, представете си, че сте в един for цикъл, в този for цикъл, когато и да ви се случи, ако натиснете бутончето на лампата, вие може да го прекъснете независимо на кой ред от фора сте. При тази ситуация нямате никакъв контрол къде ще отидете в кода. Отивате директно на едно място, което процесора знае, и това място в нашия случай е тази функцийка blink отдолу. Секунда. Така. Ето тази функцийка blink. Тя се случва, тя се извиква, независимо къде се намирате в кода, в момента, в който вие натиснете бутона. Това е interrupt. Имате операционни системи, които по принцип не могат да хендълват interrupt, т.е. като натиснете бутончето, нищо няма да се случи. Не можете да прекъснете екзекюшъна на програмата. Но тези, които поддържат, ето нашата е една такава, може да прекъснете кода, при което може да свършите нещо по-важно. Представете си следната ситуация. Говорите с някой приятел, както си говорите, изведнъж ви звъни телефона. Това за вас е interrupt, това е точното нещо, което правим с този малък код. Ние по принцип в този loop, който е... защо го затворих това? В тази функция loop, това ни е основната функция на операционната система, и в нея сме записали, че ще пишем към pin 13 даден статус. Като този статус по принцип ни е low, което означава, че де-факто ако там на този пин нямаме, т.е. грешка, ако имаме на този пин някакъв светодиод примерно, той няма да свети по принцип. До момента, в който ние не прехваним някакъв интерръпт с blink функцията, при което ние ще променим... Не трябва в последния момент да си правя слайдовете. Да. Принципно е тук в тази функция трябва да променим стейта, за да може след това на следващия loop, тук Digital Write да запише state high, което е де-факто да подадем ток на съответния пин и нашия светодиод да светне. Това малко или съм затрил повече, или не съм го дописал. Съжалявам за това. Така, при операционните системи, които поддържат interrupts, е много важно в един момент от времето да можете да кажете на чипа да не слуша за interrupts. Защото, представете си, пак вие си говорите, обаче този път си говорите с шефа в среща и ви звъни телефона. Точно в този момент едва ли ще дигнете телефона. Същата е ситуацията с операционните системи. В някои моменти вие трябва да извършите нещо изключително важно за вашия компютър, за вашата операционна система. Затова трябва да имате начин да кажете, аз не искам да бъда прекъсван. Специално в Arduino имате едни функции no interrupt и interrupt, с което първоначално казвате, дигате един флаг в процесора и казвате, аз не искам да бъда прекъсван, съответно слагам след това кода, който е много важен и не трябва да бъде прекъсван, и след това продължаваме с interrupt. Тоест, оттам нататък можем да бъдем прекъсвани. Но тук нещо неясно. Добре. Така, следващото нещо с операционните системи е разделението на kernel space и user space. Това е друга основна част от операционните системи. Принципно, това разделение не е на практика kernel или user, а е разделение най-вече от гледна точка на памет. Тъй като предната ни операционна система на Arduino
Имаш достъп до цялата памет. Това означава, че първо нямаме други програми, които могат да работят с тази памет. И второ, тъй като има достъп до цялата памет, ако пуснем втора програма, която се опитва да работи със същата памет, може да се получи двете да работят на една и съща памет и съответно да не получим желания резултат. Така че операционната система при разделението на kernel и user space прави това нещо да ви каже коя памет е запазена само за операционната система, само за това, което се грижи за хардуера по принцип, и коя памет може да работи в user space, т.е. там kernel не се занимава, по принцип той само подрежда там паметта. Другото разделение, което е свързано, освен с памет, е свързано и с тип execution в самия процесор. Процесорите, сега като стигнем до виртуализациите, ще видите, имат няколко типа ограничения, но най-просто да го кажем, имат privileged mode, при който може да достъпвате абсолютно всичката памет, и non-privileged access mode, при който може да достъпвате само тази памет, която е заделена, примерно за вашето адресно пространство. Което е пак ограничение, свързано с паметта, но е вътре в процесора, не е свързано с операционната система. Така, това е второто разделение. Оттам нататък идва на как са построили операционната система. Имаме няколко вида, като аз ще спомена само 3 архитектури на ядра, т.е. на операционни системи. Първото е монолитно ядро. Монолитното има абсолютно всичко вътре в него. Ето както е тая джипка, има абсолютно всичко, ще отиде навсякъде, няма проблеми. И точно като е тая джипка, отгоре на багажника може да добавим още нещо, защото сме си оставили място на багажника да го добавим това нещо. Монолитни операционни системи по принцип са ни Linux, Windows, имам ги записани след малко в едно слайдче. Основното е, че имате всичко на едно място. След това имате микроядра. При микроядрата нещата са точно наобратно. Имате един основен слой, който се говори с процесора и паметта, и един трети слой, който ви имплементира комуникация. Всичко останало, като например драйвери, мрежови протоколи, файлови системи, всичко останало е user space процес, т.е. той не работи в privileged мод в процесора, той работи в non-privileged, има си една памет, която му заделя кърнела, оттам нататък то се занимава с работата. Имате хибриди. Хибридите са нещо странно, защото на практика те са монолитни ядра, които позволяват да имат връзка от user space директно към kernel space с няколко сървърчета. Така както пише тук, може наистина да пестите супер много, обаче на практика се ще изглеждате като гей. Така, това не го виждате, съгласен съм, няма проблеми. Така, това са архитектурите. Значи, ето, вижда ли се? Малко реже. Да, знам, че малко реже, ама това тук не е важно. Това е бордер. Мога да зумна още, да. Какво? Без да зумна няма как да го видите. Така, ето зумвам. Това са ни монолитни операционни системи. Жълтото е user space, червеното тук е kernel space. Не виждате го? User mode, kernel mode. Това е ясно, не? Така, в user space ви живеят вашите програми, не? Браузъри, мейл клиенти, ICQ клиенти и така нататък. В kernel space при монолитните ядра имате абсолютно всичко останало. Виждате, най-отдолу имате хардуера, след това ви започват девайс драйвери, шедулери, мемори, IPC-та, файлови системи и така нататък. Това цялото е вътре в едно цяло ядро. Не трябва да бъркате това, че може да добавяте драйвери под Windows или модули под Linux, да си мислите, че това е микрокърнел. Не е микрокърнел, просто когато е направено самото ядро, е оставен механизъм за надграждане на монолитното ядро. Това не е микрокърнел. Ето ни го микрокърнела тук. При микрокърнела забележете, че kernel space е много малък. Имаме хардуер, след това имаме Basic IPC. IPC е съкръщение от Inter-Process Communication. След това имате Virtual Memory Manager и имате scheduling на процеси. Нищо повече. Дори нямате scheduling за мрежа, за IO и така нататък.
Това е целият кърнел е само и тия два пласта, хардуера, който си говори и тия 4 неща, IPC-та, Virtual Memory, Scheduling и 3 неща са. Така, тези другите неща, които са Application IPCs и Unix сървъри, девайс драйвери, файлови системи, тези неща де-факто ви дават достъп до файлови системи, но вървят в user space. Съответно, тези програми вие може да си ги трепете както искате, вие имате достъп да правите разни неща с тях. И другото, което това прави де-факто микрокърнелите толкова непопулярни е, че когато трябва да дебъгнете даден проблем, имате следната ситуация. Значи, ако трябва да достъпите файл, вижте какво се получава при микроядрото. Вашия application тръгва отгоре, след това тръгва през файл сървъра, виждате това синичкото. През файл сървъра обикновено ще трябва да достъпи даден девайс, съответно от файл сървъра ще се обърне към девайса. Междувременно файл сървър ще се обърнал веднъж към кърнела да попита за памет, за CPU ресурси. След това ще се обърне към девайс менеджера. Девайс драйвер менеджера ще се обърне и той към кърнела да пита за памет, за процесорно време и така нататък. И чак след това девайс менеджера ще се обърне към самия девайс. И се получава, че за да дебъгнете един прост файл open, на практика трябва да дебъгвате 5-6 апликейшъна, за да разберете дали проблема е във вашата кочинка или някъде в кърнела. Което вече почва да става много сложно, когато навържете наистина нещо функционално, имам предвид функционално за нашия живот. В момента ние очакваме, че ще имаме мрежа, ще имаме аудио, ще имаме видео. Юзерите в момента имат много очаквания. И микроархитектурата точно за това е проблемна, защото тези очаквания много трудно се дебъгват в последствие. Така, хибридната архитектура от своя страна пък има микроядро отдолу и забележете, че IPC-тата и девайс драйверите са сложени пак вътре в кърнела. Само девайс драйверите и Inter-Process Communication е сложен вътре в кърнела и всичко останало, като например файлови системи, мрежови протоколи и така нататък, то е изнесено отвън. При което тук можете доста по-лесно да дебъгвате повечето ситуации, основно защото Application Inter-Process Communication е вътре в кърнела, на едно място, където знаете, че принципно не можете да влияете лесно. От User Space една програма може по един или друг начин да повлияе на друга програма, която рънва на същия компютър. В Kernel Space, ако всичко е написано горе-долу добре, вероятността единия код да повлияе на другия е много малка. При което дебъгинга става доста по-лесен. Тук при микроядрата всеки един application, по принцип се говори с application IPC-тата и с файл сървъри, и с девайс драйвери и така нататък. Вие не можете без девайс драйвер, всичко е драйвер. Вие по някаква причина ще използвате я мишка, я клавиатура, я монитор, я мрежа, хард диск. Всяко нещо е свързано с някакъв драйвер. При хибридните ядра идеята е да направите просто по-малка сложността, която се получава по принцип за дебъгинг. Тук нещо не е ясно. Добре. Така. В ядрото имаме known software. Тук съм избрал само част от нещата, които имаме в едно ядро. Първото нещо е операционната система трябва да разбира на какъв процесор работи. Примерът с Arduino-то, този код, който слагаме на Arduino-то е специално за Arduino. Тоест, този код, после като го сложим на Intel процесор, няма изобщо да тръгне. Ако го сложим на RISC процесор, също няма да тръгне. Този код е написан точно по определен начин, по простата причина, че инструкциите между процесорите се различават драстично. Между различни типове архитектури и процесори. След това, освен че трябва да си говорим с процесора, което ни е важно нещо, трябва да си говорим с паметта. Тук е нещо много важно, което пропуснахме предния път да споменем, е, че процесорите в момента са средно около 25 пъти по-бързи от скоростта на дънната ви платка. Което означава, че вие за един момент от време, едно определено количество време, данните, които можете да предадете, могат да бъдат обработени 25 пъти в процесора.
Точно затова имате повече кеш в процесорите, за да може да набутате малко повече информация, то да работи, да свърши, да изчисли повече неща за вас и на практика, когато има свободен ресурс по дънната платка по шината, да изпрати резултата, като изпрати и по-малко количество информация. След това, освен Memory Manager, трябва да имате Interrupt Handler. Не всички операционни системи имат Interrupt Handler, както ви казах, не е задължителен, но е хубаво да го имате. Принципно повечето операционни системи имат Interrupt Handler, който може да ги прекъсне във всеки един момент от времето, но на практика в хардуера имплементацията е от тип опашка. Тоест, ако имате 10 заявки, 10 прекъсвания, които трябва да се случат от LAN карта, от видеокарта, от мишка, от клавиатура и така нататък, имате 10 отделни прекъсвания, които трябва да бъдат предадени на процесора. Те ще бъдат предадени по реда, по който са дошли и процесора ще ги обработи, ако в момента може да обработи 5, ще обработи първо тия 5, след което ще свърши някаква друга работа и ще продължи да обработва следващите 5. Тоест, на практика интеръптите не са 100% не са най-добрият механизъм, който може да използвате, за да прекъснете нещо. Но това е в общи единственият механизъм да прекъснете код в кърнела. Приоритети вътре в операционната система, но в процесора, не знам кой зададе въпроса, в операционната система имаш приоритети на всеки един интеръпт, като тези приоритети са в този интеръпт хендлер. Обаче в чипа, като пристигат като данни от шината, те де-факто се кешират в чипа, защото в един момент от времето процесора може да е заед да чете нещо друго. И просто той може да бъде прекъснат, като те имат просто по-новите дана имат два типа интеръпти, пожелателни и задължителни. Като пожелателните може да ги изчакаш, а задължителните влизат в друг буфер, където задължително трябва да ги прочетеш веднага, когато имаш свободен цикъл в процесора. Но тук ще говорим за архитектурата на самия процесор. Това е при Intel x86 и при обикновените рискове. Примерно при армовете не знам как стоят нещата. Не съм запознат там. Така, следващото нещо, трябват ни девайс драйвер. Очевидно, процесор е едно нещо и основно пишем кода за него, Memory Manager е друго нещо, Interrupt Handler е така, обаче тия всичките неща са свързани с неща, които имаме вече на дънната платка по принцип, или ако имаме System on Chip, вътре директно в чипа. Девайс драйверите ни трябват за периферията. Това са ни клавиатури, мишки, LAN карти, видеокарти, storage контролери. Това са допълнителни драйвери, които вие трябва да заредите вътре в ядрото, за да може операционната система да знае как да си говори с съответните девайси. Съответно, може да ги приемем просто като валута, като отидем в друга държава, трябва да имаме тяхната валута, защото не е лошо. Така, файлови системи, освен драйверите, когато вече може да си говорим с даден създаден storage, да кажем, на този storage трябва да знаем по какъв начин пишем. Има един вариант, при който ние просто може да почнем да пишем 1.0.1.0.1.0 и така нататък в един хард диск. Това не е никакъв проблем за нас. Проблема е, че ще бъде проблем за всички останали, които трябва да прочитат тази информация, защото те няма да знаят по какъв подредбата на информацията, която вие сте записали. Ако всички използват еднаква подредба, нямаше да има нужда изобщо от файлови системи, сигурно. На практика обаче файловите системи помагат за да подредите данните по дисковете си. Това имаме отделна лекция специално за storage, така че не се притеснявайте и това ще го обясним. Мрежата. Мрежата е отделна част. Значи, за мрежата имате драйвери за LAN картата, които влизат към device drivers. Обаче в същия момент имате неща, които са свързани с протоколи, които ще видим по-нататък. Тези неща ви трябват да са отделени, поради простата причина, че те са абстракция на подреждане на данни. Следващите неща вече тук са CPU Scheduler. Трябва да може да подреждате програмите по някакъв начин, да ги стартирате, да кажете коя след коя ще се стартира. Това имаме няколко слайда за това. I/O Scheduling. Искам да ви кажа, че в текущите системи основният bottleneck, който има, не е процесор, не е RAM, а колко операции може да направим към хард диска си или към сториджа, който имаме.
Това е най-големия bottleneck, който може да срещнете по машините. Така че IO Scheduler е нещо доста важно. Network Scheduler, хората, които се занимават с мрежите, много добре знаят какво е Quality of Service. Network Scheduler се грижи точно да ви осигури съответното quality. Последното нещо, което съм сложил, но това не е последното нещо, което имате по принцип в едно ядро, е security механизми. Зависи от операционната система, на която работите, може да поддържа само един, а може да поддържа и много. Като например 20 различни security механизма. Така, започваме с следващото нещо. Тук защо не съм ги побутнал? Имаме мултиплатформеност на операционната система. Операционните системи, какво значи да са мултиплатформени? Да може да напишете един код, да може да напишете една операционна система, която едновременно да може да работи на Intel x86 архитектура и на RISC архитектура, или на PowerPC архитектура, или на ARM архитектура с една единствена операционна система. Тази операционна система сама да може да разпознае за коя платформа е писан, на каква платформа рънва, за да си рънне съответния код. На практика нямаме операционна система, която да може да се зареди, да я компилирате веднъж, да имате едно байнери и това байнери да може едновременно да работи на x86, на RISC, на Spark и така нататък архитектури. За всяка една от тези архитектури трябва да го билднете кода за там. Обаче е един код, който билдвате за съответната архитектура, затова обикновено ги наричат мултиплатформени. Сега, аз тук съм извадил 27 архитектури, тъй като аз съм Linux-аджия, толкова архитектури поддържа Linux kernel към момента, като имайте предвид, че са извадени близо 13 или 15 архитектури по простата причина, че вече не се използват. Но кода го има в интернет, може да си го дръпнете и съответно можете и на тези архитектури да подкарате Linux. Пример е, аз имам една 16, която работи с Linux ядро. Това нещо много хора изобщо не знаеха, че мога да го подкараш на такъв процесор. Така, другото нещо е в Linux само за x86, за архитектурата имаме 24 различни процесора, които поддържаме. Което означава, че за всеки един от тия процесори в Linux има оптимизиран код как да пишете, как програмата да работи по-бързо. И тук Боби може да каже, в Windows имаме ли такива неща? И да кажем, в голяма степен не. Добре, той почти сигурен съм, че поддържа поне две архитектури. не само Intel x86. В момента поддържа 4. Кои са? x86, x86-64, сървърната версия поддържа все още и Tanium и имаме скоро Windows 8 за ARM. Като по принцип... А Windows C не е ли някаква друга архитектура? Процесорите за Windows C? По принцип да, но те доста се различават. Добре, значи 5. Като по принцип Windows NT преди доста години, когато е проектиран, е поддържал 4 архитектури, някои от тях са изборени тук. Ага. Това е хубаво. Поне има някакъв напредък, 5 са. Самата система е така направена, че да бъде лесно портвана, но поради различни причини Microsoft не я портва. Да, те, не знам да знаете, но хората в Microsoft си нямат работа и затова решили да си напишат техния си кърнел на C#, да го компилират на C# и да го пуснат върху процесорите да работи. Да, това е сигурно една от най-бавните операционни системи, но са доказали хората, че на C# може да си напишеш операционна система. Какво? Не, има едни други хора в Google пък, които са написали операционна система на JavaScript, така че... Сега, има идиоти навсякъде. Следващото нещо, вече ни е Memory Manager. много ми пасва като Мариан Маринов. Така, първото нещо, както виждате тук, Memory Manager се грижи за алокирането на памет. Тоест, вие имате, да кажем, 4 плочки памет и тия 4 плочки памет са ви, да кажем, 8 гигабайта RAM.
Тези 8 гигабайта RAM обаче, тъй като са 4 плочки, са на 4 отделни слота. Какво е важно да знаете за това? Всяка една плочка по принцип се асайнва към кой процесор ще работи в операционната система. И този асайнмент за този асайнмент се грижи Memory Manager. Защо се прави така? Защото по принцип физически всеки един процесор казва, всеки един код, защото в момента имаме мултикод процесори, всеки един код казва от коя RAM иска информация. И когато имате информация между два отделни слота, на практика се оказва, че вие не можете на един цикъл да извикате информацията от двете платки едновременно. Поради тази причина, Memory Managerите във всички операционни системи, без изключение, се грижат да има Data Locality, т.е. дейтата за вашата програма да бъде на платката, с която работи вашия процесор в момента. Разбирате ли? Тоест, ако имам първа платка закачена на Core 0, тогава програмите, които рънват на Core 0, тяхната памет ще бъде алокирана по възможност. Ако имат нужда от повече RAM, очевидно няма да е само на първа платка, но по възможност ще бъде само на платка 1. Разбирате ли го това? Което улеснява, не улеснява, а забързва самата програма. Също друго нещо, за което се грижи Memory Manager е да казва на шедулерите, за които ще говорим по-нататък, къде се намира тая памет. Съответно, шедулерите да не преместват изведнъж един процес от единия код на другия код и по този начин да нарушат Data Locality и да забавят програмата, защото паметта е на друго място. Освен това, в Memory Manager имате този код, който се нарича Physical Address Extension. Пак казвам, това го има и за Windows, не само за Linux. Тоест на 32 битови архитектури да можете да достъпвате памет повече от 4 гигабайта. Като трябва да кажем, че една програма не може да алокира повече от 4 гигабайта RAM. Една единствена програма, един тред. На практика обаче, ако имате още една програма, която ще използва 4 гигабайта RAM, вие ще можете да ги рънете и двете на 8 гигабайта RAM с Physical Address Extension. Да кажем, че ще бъде малко по-малко, но горе-долу там. Така, тъй като изобщо не съм запознат с Windows Memory Manager и сега си говорихме с Боби, че нямам кой знае какво да ви разкажем за Windows Memory Manager. Аз съм си извадил малко информация за Linux Memory Manager. Там хората за пръв път, като е написан Linux, трябва да ви кажа, че Linux е написал един супер крапи Memory Manager. В общи линии почти не е имало Memory Manager, не колкото да се раздава паметта, ама нищо правилно, така да се каже. И последните години доста хора са се опитвали да напишат един или друг Memory Manager. Към момента в кърнела се поддържат само тези три SWAB, SWAB и SWAB. Като обаче трябва да имате преди, че има още около 10 или 12 бяха други алгоритми за менеджване на паметта, т.е. тези алгоритми, които са написани тук SWAB, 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 просто дефинират полисита как ще използвате паметта, примерно на какви блокове, колко ще ви е блок сайза по принцип. Като имате блокове, айде да разгледаме SWAB-а, тия блокове трябва да бъдат разделени на опашки и да имате една опашка per CPU и за всеки отделен процесор да имате отделни опашки с RAM, при което това е не RAM, отделни опашки с блокове от памет, които ще бъдат достъпвани директно от процесора. Точно с тези опашки се постига Data Locality. Сега, това е много хубаво, по принцип това е доста бърз алгоритъм, обаче на практика имате ситуации, в които това не работи добре. По простата причина, че тъй като имате опашки, тия опашки трябва да се изравняват през известно време дали коя част в опашката е по-бързна и коя памет първо трябва да се достъпи. Кажи? Ами в Memory Manager Quality of Service е много трудно да се напише по простата причина, че в Memory Manager Quality of Service представлява една проста формула математическа. И хората
Имам предвид, че хората, които са писали Memory Manager, един е професор по математика, сигурно ще да знае как да напише една формула. Принципно хората, които се занимават точно с тази част от ядрата, независимо на коя операционна система, трябва да ви кажа първо, че това е най-малко пипаната част от кърнела по принцип. Всички дори за процесорите се пише повече, за драйвер, за всичко друго се пише много повече, отколкото за Memory Manager. Memory Manager е най-рядко пипаното нещо. Защото просто е много трудно да направиш нещо, което да работи за всички еднакво добре. Точно за това имаме няколко 10 и повече Memory Manager алгоритми извън ядрото, просто защото тия, като са ги сложили в ядрото, са видели, че на много хора не им е добре с този начин на алокиране на памет. И съответно трябва да се измисли някакъв по-хубав. Значи, слаба вие с опашки. Слаба е същото нещо като слаб, само че опашките не се нормализират, т.е. не изравнявате опашките, имате количество примерно по 5 блока във всяка една опашка, когато в една опашка останат 3 блока, си остават 3 блока, не добавяте още 2. Това нещо защо е по-бързо? И това е по-бързо, когато имате неравно използване на паметта. Примерът е, представете си някой application за биоинформатика, смятат там някакви вируси, как трябва да се развият. Сигурен съм, че сте чували. Или примерно търсим извънземни с SETI at Home и разни такива. Тези програми по принцип имат един код, който просто обработва супер много данни, при които паметта расте по-равно горе-долу и после намалява по-равно. При тази ситуация слаба работи много по-бързо, защото нямате толкова рязка промяна между различни апликейшени, ако само това нещо ви работи на машината. Обаче, слаба се доказа като много по-добър от гледна точка на това, че когато имате много програми, които постоянно заделят памет, искат на и памет от процесора, след това връщат, се получават дупки. Дупки във вашите опашки. И всеки път, като трябва да ги изравнявате, това изравняване на тия големи машини, които имаме в момента, разбирате, слабо е писан, когато рампта, която беше на големите машини, разбирате, машина, дето е половината на тая стая, е била 4 мегабайта. Самия алгоритъм е от тогава. Не е от вчера, не е от 2000-та година, това е много старо нещо от 70-те години. Поради тая причина, когато стигнеш тия растежи, които имаме ние в момента с 32 гигабайта RAM, да ни се стори съвсем нормално за геймърска машина, това нещо не работи толкова добре, когато имате такова движение на паметта. Затова слаба в момента е дефалтен алгоритъм в Linux. Слаба просто не прави изравняването, така че позволява да нямате това синхронизиране между всички процесори. Защото изравняването е задължително да спрете всички процесори, да не им давате RAM, да не им давате да процесват паметта, а да изравните първо, за да знаете коя памет първо трябва да им дадете да обработва. Което, ето тук идва забавянето. И в много апликейшени, по принцип, основното забавяне е синхронизацията между всички, които си говорят в ситуацията. Така, слаба от друга страна е нещо, което е измислено, да кажем, след 2000-та година, не знам точно коя година, не си спомням. Идеята му пък е да направи точно обратното на слаба и слаба. Да ви даде възможно най-лесния начин за алокиране на памет, обаче това нещо да е изобщо да не е бързо, да не е ефективно по принцип. Това се използва за embedded системи. Embedded системи, където нямате по принцип много RAM, обаче нямате и много движение. По принцип, като стартирате програмата, приемете, че това ви е един сателитен приемник в къщи. Когато стартирате програмата, която се грижи за да ви дисплейва на телевизора съответната програма, единственото нещо, което се случва е тази програма от време на време да сменяте канала, при което да заделя още малко памет и да е върнено съвсем малко, което по никакъв начин не пречи, т.е. не тежи на мемори алокатора, така както е, ако си представите, да кажем, играем StarCraft и игра след игра сменяме карти и така нататък, това нещо разказва играта на паметта, поради простата причина, че ще имате и други програми, които ще работят заедно с StarCraft-ари и паметта няма да бъде това, което очаквате. Друго нещо,
Боби, в Windows имаме ли Memory Compaction? Честно казвам, не знам. Добре, Memory Compaction какво представлява? Да ви обясня. Идеята е много проста. Първо, кой от вас знае какво е deduplication? Deduplication. Добре. Идеята е проста. Ако имате последователността от A, B, C на едно място и на друго място в паметта имате абсолютно същата последователност, това означава, че просто имате waste of RAM, поради простата причина, че имате еднакви данни на две различни места в паметта. Първото нещо, което е важно е тия две да си останат на различни платки. Тоест, ако са на различни платки, не е някакъв голям проблем, защото по принцип дори да ги съберем, т.е. да премахнем едното и да кажем от тук вместо да заделяш 4 мегабайта RAM, тия 4 мегабайта RAM ги имам същите и тук, обаче тия ще ги затрия и ще оставя само един поинтер, който сочи към тези. Обаче ако са на отделни платки, това ще означава, че ще имам един цикъл да прочета поинтера и един цикъл да дръпна самата информация, което забавя работа. И Memory Compaction в Linux е много готино направен. Той ви запазва на всяка една платка, ако намери еднакви части памет на определени големини. Сега тия големини по принцип ви съветвам да не ги барате, но можете да си ги пипате доста лесно в сорса на кърнела и да кажете колко да бъде минимум memory size, който да ви се смята за дупликат някъде и просто да разкарвате част от паметта. Когато е на същата платка, самите платки могат да бъдат така организирани, че в един цикъл да вземете и поинтера, и паметта, към която сочи. Което е доста по-добре. И какво се получава? Ако представете си имаме 8 гигабайта RAM пак, в тези 8 гигабайта RAM искаме да пуснем 8 виртуални машини, всяка с по 1 гигабайт RAM. Това е всичко много хубаво, обаче всяка една виртуална машина, ако всичките са еднакви, първо да вземем основното е, че всичките трябва да са еднакви. Това означава, че всяка операционна система ще има един същ код. Не е така? Това е първото нещо, което е еднакво. После, ако във всяка една виртуалка пускаме, примерно, web сервер, MySQL сервер, еднакви сервиси, тези сервиси използват еднакви библиотеки по принцип, ако са еднакви версии, нали? Съответно, тяхната памет ще бъде еднаква. И какво може да направи нашата операционна система? С Memory Compaction просто да затрия на 7 от тия виртуалки паметта, която се използва, която е де-факто една и съща с първата и да ни остави примерно още 1 гигабайт RAM свободен, да може да стартираме 9. Ще имаме 9 виртуални машини, всяка с по 1 гигабайт RAM на физически 8 гигабайта RAM. Това сега разбрахте ли? Не разбрах как се търсят съвпаденията, защото ако го търсиш с стрингови матчинг алгоритми, няма да е... Не се прави с стринг матчинг алгоритми, binary search с едни битмапове. Не съм изцяло наясно с алгоритма. Просто виждал съм кода, не съм толкова добър, че да го разбирам. Съжалявам. Знам, че с битмап и повече от това не мога да ви кажа. Отнема ли време? Отнема някакво време, но е пренебрежимо спрямо това, че печелиш 1 гигабайт RAM, очевидно. И примерно, когато имаш 32 гигабайта RAM за хората, които пускат много виртуалки като мене, 32 гигабайта RAM аз мога да ги разширя до от порядъка на 50 гигабайта RAM все едно, което на практика не мога иначе да го направя. Кажи. Така, това нещо се казва copy on write, при което когато вие записвате, това го има и в Memory Manager, има го и в Storage контролерите, само когато се запише нещо, т.е. промените част от паметта, представете си, че имате тук е тая памет и тук имате някакви поинтери към тая памет. Не така. И от единия поинтер в единия поинтер, където сочим, да кажем MySQL тук, това му е библиотеката, ние решим, че го апгрейднем. Тази библиотека очевидно вече няма да бъде същата като тази, която имаме тук. И това, което ще се случи, е, че когато ние кажем на кърнела, запиши в този memory адрес, от тук нататък n на брой байта,
запиши нещо, вместо да презапишем това цялото, което е за всички виртуални машини, просто от началния адрес нататък ще му бъде алокирано толкова място или ще бъде преместен на друга част в паметта, където има място, да се запише новата дейта. Това не прави някакъв пълен хаос в хард диска и така нататък? Това не е в хард диска, това ти е в RAM-та. Да, прави... Да, може да стане тотална боза, така е. И в първите версии на този код това беше направо... Не можеше да ви работи машината, защото самия алгоритъм за пренареждане беше супер бавен и ви забавяше цялата машина. В момента това е рафинирано много. Този код е вече на 3-4 години, което означава, че за Linux това е много стар код вече. Съответно много естествено и работи много читаво по принцип. Съответно не би следвало да имате някакви огромни грижи. И това работи продукшън на адски много машини вече. Като go-to командата, да, можеш така да си го обясниш, като стигнеш до някъде, то просто те пренасочва. Обаче в един момент в времето, като стигнеш до go-to-то и му кажеш, обаче аз от тук искам да напиша нещо, просто не отиваш към go-to point-а, просто почваш да пишеш от тук нататък. Това е copy on write. И Memory Compaction е принципно много готино нещо. Към него може да добавим едно допълнение, което направиха сега последните 2 години. То се нарича Memory Ballooning, което е още по-яко. Там може да продавате повече RAM, отколкото имате, не само от дедуплициране, т.е. от това, че сте премахнали waste-а, който имате, просто представете си пак същата ситуация, 8 виртуалки. Всяка виртуалка има по 1 GB RAM, обаче всяка от тях ползва примерно по 256-300 МБ RAM. Да кажем дори да ползват 512 МБ RAM. Това означава, че имаме 4 GB свободна RAM, не е така? Обаче, тъй като на всяка една виртуалка сме дали по 1 GB RAM, ние тия 4 не можем да ги използваме, защото имаме 4 процеса, които използват по 1 GB RAM. Обаче, ако хост системата и виртуалките могат да си говорят с такива драйвери, с такъв тип драйвери Memory Ballooning, може да направите така, че свободната RAM във всяка една виртуалка да се явява свободна RAM в хост машината, където са ви на машината, на която ви рънват виртуалките, и така да може да пуснете още виртуални машини. Обаче това означава, че ако на някоя виртуалка ви трябва целият 1 GB RAM, на практика няма да го имате. Това е малкият трик, който трябва да се забележи. Това е Memory Over Commit. Това се поддържа и от Windows, гарантирам ви. Не, тук идеята няма значение за всяка виртуалка по колко е. Идеята на Memory Ballooning е просто свободната RAM, дори 2 мегабайта да бъде в една виртуална машина, да се връща обратно към един пул с RAM-та ви цялата от всичките виртуалки, да се връща там и оттам хост машината да може да взима и съответно всички виртуалки също взимат оттам. И когато хост машината вече е взела повече RAM, виртуалката, въпреки че ще й казва, че има 1 GB RAM и въпреки че тя вижда, примерно, че има 300 мегабайта свободно, може да каже, че не може да си вземе RAM, защото някоя друга виртуалка вече е взела тая RAM. Само да се върнем малко по-назад, значи в Windows няма Memory Compaction. Да, има Ballooning сам. Ballooning има, но мисълта ми беше, че когато зареждате едно приложение и зареждате Dynamic Link Libraries, там на практика имате една единствена инстанция да наречем на библиотеката, както е в Linux, но няма такъв тип Compaction, който да следи за повторяемост на памет. Това според мен, да ще го говорим по-нататък, това е специфика на операционните системи. За как програмите, как се шерват, shared libraries, как се зареждат под Windows и Linux. Малко по-различно. Това вече е в application layer. Не е чак толкова в Memory Manager. Първо и там имаше един въпрос. Не. Значи, сега ще го обясня по друг начин. Само секунда. Имаме следното нещо. Имаме една каса домати. Така става най-лесно. Имаме една каса домати.
От тия домати аз взимам 4 и казвам, че след малко може да се върна за още 2. Това ми е, общо съм казал, че ще имам 6 домата, не така. Идваш ти и аз ти казвам, не, ти имаш и ти 6 домата, обаче ти си взимаш примерно 3 домата в момента. В касата, колкото домати имам, ние двамата с тебе ще може да си ги поделим по принцип, но само ние в началото сме казали, че всеки ще има по 6. Аз в един момент от времето обаче викам други приятели и им давам всички останали домати, които са в касата. Когато се върнем аз и ти, да вземем от касата още домати, там домати няма да има. До момента, в който някой от тия, дето ги е взел, не върне доматите. Това стана ли ясно сега? Това в банковите системи е въпросът за ликвидността, защото те винаги дават повече заеми, отколкото имат пари. Не искам да навлизам там. Колкото повече, да са 50%. Не искам да навлизам там, защото всички го свързват с криза. Ама това е. Операционните системи раздават памет и карти си повече, отколкото имат физически. Да. Банките раздават пари и заеми повече, отколкото имат. Искам да я кажа, че в хостинга, в бизнеса, в който аз работя, това е 100% истина. Това не съм го научил, защото ми е трябвало, защото не ми е трябвало така просто за интерес. На мен това ми трябва ежедневно да го правя, за да продавам на хората нещо, дето го нямам. Факт от живота, даже софтуера, който пиша, основно е да позволява на фирмите, които ползват моя софтуер, да продават повече ресурс от този, дето го нямат. Имайте го предвид. Кажи. Да, memory ballooning има смисъл единствено за виртуални машини, тъй като принципно има едни други механизми в memory менеджерите. Примерно, всяка една програма казва, първоначално казва, трябват ми примерно 5 мегабайта RAM. Това е много хубаво, обаче друга програма може да каже, на мен сега ми трябват 5 мегабайта RAM, обаче по принцип искам 1 гигабайт RAM. Съответно, първоначално програмата може да каже на memory менеджера, че тя ще иска 1 гигабайт RAM и съответно да си го запази. Това нещо memory менеджера natively си го хендълва с другите програми, т.е. ако тая програма си е резервирала 1 гигабайт RAM, обаче има други програми, които са казали пък, че тая RAM не им е много важна. Memory менеджера може да сложи, да даде от тия неизползвани 1 гигабайт RAM за първия application, да ги даде на другия application. Тоест това се хендълва natively в операционната система. Балунинга има смисъл само там, където не можеш да го хендълнеш, там, където имаш една операционна система, вътре в друга операционна система и двете искат да кажат, че имат толкова RAM. Ако двете не си комуникират, за да могат да разделят едно общо парче RAM, де-факто имаме само разделени парчета. Така, следващото нещо е Huge Pages. Ако няма някакви други въпроси тук. Добре. Huge Pages. Това аз не мисля, че Windows го съпортва. Идеята е, че кърнелите, тук си говорим за Unix-ите, повечето от тия неща, между другото, важат за Unix, не само за Linux, т.е. в BSD ги има тия неща. Сега HP UX и IBM AX едва ли имат точно тия функционалности, но да кажем Solaris има възможност да използва подобни алгоритми. Да? macOS е базиран на BSD кърнела, така че по принцип, очевидно, има всяко нещо, което ви говоря тук. Даже към 70% в BSD. Така, там са едни мешаници, дето не искам да обяснявам. Така, да се върнем на Huge Pages. Значи в кърнела вие казвате кое е най-малкото количество памет, което може да използвате. Като по принцип, това са някакви memory пейджове от сорта от 256K, 512K, 256 байта, 512 байта, 1 килобайт, 2 килобайта, 4 килобайта и вие си избирате колко да ви е голям един memory page. Какво представлява един memory page? Вие казвате, ако вземем паметта за една проста таблица, тая таблица е на някакви квадратчета. Едно поленце е, да кажем, 512 байта. Ние можем да кажем, че едно поленце ще ни бъде един блок.
или може да кажем, че 4 поленца ще ни бъдат един блок или 8 поленца ще ни бъдат един блок. Тоест минималното нещо, което ще локираме от паметта. Какво означава това за вас? Апликейшъна ви дори да променя 1 байт, той ще променя 256, 512, 1 килобайт, 2 килобайта или 4 килобайта. Разбирате? И всеки път, когато записвате към RAM-та, най-малкият сайз, който може да записвате в тази RAM, ще бъде това нещо, което вие си изберете, когато билдвате кърнела. В ситуациите, които можете да билдвате кърнел. Windows. Така. Huge Pages обаче ви дава възможност да използвате по-големи memory пейджове. Защо? Защото имате application, които основната им работа е примерно number crunching, примерно видеообработка, когато ако ви трябва да обработите един фрейм, който по принцип е 16 мегабайта RAM, би било по-лесно и знаете, че винаги ще пишете обратно с 16 мегабайта RAM, като го приключите. За вас е по-удачно вие да можете на един цикъл да вземете тия 16 мегабайта RAM като един цял блок. По този начин ще ги дадете всичките 16 мегабайта на процесора да ги обработва. Обаче това пък в другия случай означава, че когато записвате 1 килобайт, ще промените в RAM-та 16 мегабайта RAM. Което означава, че процесора ви трябва да обработи тия 16 мегабайта RAM и да ги запише после на самите платки. Това е плюса и минуса. Това много зависи от вашето натоварване. Huge Pages имат някакъв малък смисъл, когато ползвате виртуални машини, но пак зависи от самите виртуални машини. Примерно аз съм виждал Huge Pages да имат много голям бенефит, когато отдолу имате Windows виртуални машини, когато имате виртуални машини с големи бази, разбирате бази от порядъка на 1-2 терабайта, където таблиците са по-големи парчета и просто хората, workload е такъв, че взимате по-големи количества информация от RAM-та. Това ви е пак към Memory Manager. В общини това не е всичко за Memory Manager. Той може да прави още доста неща, но най-простичко обяснено това е Memory Manager. Така, Interrupt Manager, горе ви обясних какво значи Interrupt Manager. Той се грижи в тази ситуация да не ви звънят на вратата. Или в тази ситуация да сте сигурни, че ще ви се обадят, за да ви кажат, че детето ражда. Така. Interrupt Manager принципно е много различен в зависимост от чипа, на който се намирате. Простата причина, оня код в началото, който видяхме за Arduino, той е много лесен, простичък за един някакъв лек чип. Обаче, когато имате процесор, който поддържа хиляди inputs и outputs, може да се получи така, че може да получите хиляди interrupts в секунда или в микросекунда даже наносекунда, разбирате? Тоест много информация, която да флудне процесора по един начин, по който после вашия application само заради хендълването на тия интерръпти няма да може да прави абсолютно нищо. И това по принцип ви казвам, че се случва, наистина се случва, когато имате кофти, примерно storage контролер, кофти LAN карта, кофти видеокарта. Ако примерно самата платка не е добре сложена на слота си, не е влязла много добре, не прави добър контакт, трепери, това може да генерира интерръпт към процесора. Когато тия интерръпт станат много, процесора ще се забави така от нищо. Вие няма да разбирате защо това се бави. Какво това е ехо, дето се случва сега? Interrupt Manager има за цел, когато забележи нещо такова, да се опита да игнорне, ако имате много еднакви повтарящи се интерръпти, да се опита да предикне какво ще се случи с цел да може да намали натоварването на процесора ви. Тоест, вие може да кажете на процесора в един момент от времето не приемай интерръпти от този инпут, от този инпут и от този инпут, т.е. да ги изключите. Ако хардуерът ви не работи добре, той изведнъж може да бъде спрян към процесора и изобщо да не го получавате. Това нещо, обаче, лошото е, че на практика не се случва само от процесора, защото интерръптите ги получава и BIOS. И какво се получава? Вие имате операционната система, тя се грижи с този Interrupt Manager всичко да работи ушким горе-долу добре, обаче имате едно друго парче малко код,
което от време на време се навира носа във вашата работа и променя начинът, по който работи процесора ви. Мога да ви дам един много прост пример, който ми се случи с тая машина онзи ден. Както си работех, изведнъж машината ми клекна на 800 МHz. Просто спря да работи на 2 ГГц, на колкото е процесор. Това обаче се случва, защото BIOS-а изпраща един определен интеръпт към процесора и му казва: ти повече няма да се качаш на по-висока тактова честота, а това се случва, защото BIOS е сметнал, че на мен ми прегрява компютъра. Въпреки че имам същия код в операционната система, който се грижи за прегряването, на практика BIOS-а ме прецаква и аз не мога да си прегрея процесора даже. За мен, честно казвам, би било плюс да мога да го направя, но няма да си напиша BIOS, така че ще трая. Така. Кажи. За менеджера, като примерно е натоварен процесора и не приема повече интеръпт, запомня ли ги като в буфер някъде? Менеджера има различни политики и там аз затова казах, че са напълно различни спрямо процесора. Защото има процесори, които имат голямо Q за interrupts, има и ситуация, в която самия код, който просто той като види повтарящи се 4000 ивента еднакви, очевидно може да каже: искам първите 3500, да кажем изобщо да ги разкарам, защото не са релевант. Еднакви са. Така или иначе 500 ще ги оставим, но примерно първите 3500 ще ги изчистим. Това е работа и това много зависи колко голямо Q имаш примерно за интеръпт в процесора. Тоест, то не е Q за интеръпт, то ти е Q за сигнали на инпута. И на всеки инпут, сега има процесори, където от всичките инпути отиваш на едно Q. Има други процесорни архитектури, където всеки вход си има отделно Q. И съответно имаш разлика в тия неща и кода наистина се различава драстично между процесорите. Това е по-скоро част към кода за мултиплатформеност на операционната система. За този процесор ние сме написали и този код, за другия този код, обаче веднъж като го компилираме, той работи за тая машина. Като го компилираме на другата, работи на другата по еднакъв начин обаче. Кое е по-добре? Отделни кюта за вещите? Не съм хардуерист, за да кажа. Там това много зависи от чипа, архитектурата на чипа, примерно дали си с RISC, дали си с x86, дали си с PowerPC. Много зависи как е направен самия процесор. Това е до, как да ви кажа, ако имаш един телевизор електрон, и тук връщам се към електронния големите топузи, защото там едно време баща ми можеше да отвори отзаде този телевизор и да смени примерно 2 транзистора и това нещо да тръгне да работи отново. С процесорите това нещо на практика не може да се случи. Ако 2 транзистора вътре изгорят, вие нямате възможност да отворите процесора да ги подмените. Очевидно проблем при 1 400 и 400 милиона транзистора вътре в един процесор, няма как да намерите тия двата, дето са ви прекъснати. И точно заради тази архитектура, която са измислили някакви глави, дето много разбират в тази насока, не такива идиоти като мене, тия хора са го мислили много. Аз не мога да ви кажа. Това, мога да ви кажа в софтуера как би изглеждал, обаче в хардуера никаква идея. Така, девайс драйвери, очевидно, някои трябва да се ползват по един начин, други не трябва да се ползват по същия начин. Точно затова имаме код различен за абсолютно всеки девайс. Знаем какво ще правим с това отляво, знаем какво ще правим с това отдясно. И двете неща се ползват за точно това нещо. Никога няма да използваме това с шиповете за работа, за която ще използваме розовичкото. Или поне не с шиповете. Точно за това имаме различни драйвери. Тези драйвери обаче имат различни изисквания. Примерно имате драйвер, който се занимава само с мрежата. Мрежов контролер. Неговата работа няма абсолютно нищо общо с работата на един storage контролер. Да, те са платки, да, имат чипове, да, имат RAM. Оттам нататък те са напълно различни устройства, съответно софтуера за едното по никакъв начин не трябва да работи с софтуера за другото. Едно време
в първите операционни системи, разбирате, тук си говорим за операционна система, която е рънвала колкото компютър, който е бил колкото целият този етаж. Колкото целият този етаж, тази операционна система е рънвала една единствена програма. И тая програма обаче трябва да може да работи с няколко основни девайса. Първият е един девайс, дето е чел тия перфокарти, да ви ги показах в началото, а вторият е един друг девайс, който разпечатва такива перфокарти. Тия двата са изглеждали като еднакви девайси на практика, разликата е, че едното просто е, като е бодвало вътре в дупката, е разбирало, че това е че там има дупка, това ни е единица, а другото е бодвало, за да напише единица. И тия хора са използвали един същ код, което е довело до един много интересен проблем. Като пуснеш 14-та карта подред, принтера де-факто почва да бълва абсолютно рандом информация, без изобщо да смята. По простата причина, че имало грешка в драйвера за четене, който като му използват кода от драйвера за писане, де-факто пребава принтера. Драйвера за четене продължава да се работи перфектно, просто драйвера за писане се прецаква, защото имало off by one. Изместване с единичка, където се е получило. Заради такива тъпи грешки, хората от такива тъпи грешки са установили, че е хубаво, когато имаме един девайс, който почти няма нищо общо, може да има много общо, но на практика са различни неща, да ги разделяме тия драйвери в отделни парчета код. Сега очевидно, ако имате саунд карта, не очаквате драйвера за саунд карта, като говорите на микрофона, да ви рисува нещо на видеокамерата. Няма и да искате да се случва. И затова имате това разделение, тия неща да не са заедно. Обаче девайс драйверите по принцип не само в Linux, в Unix и в Windows, във всички операционни системи, хората се опитали да ги разделят на групи драйвери. Защо? С мъничко сега, като продължим, ще видите мултипроцесор, там мултитаскинг неща. Идеята е, че процесорите винаги работят sequentially, т.е. всичко се обработва едно след друго. Но на практика, тъй като са толкова бързи, 2 ГГц са прекалено голяма тактова честота за каквото и да е живо същество да може да засече разликата между 1999 МГц и 2 ГГц. Няма да можете да видите разликата толкова бързо това нещо. И затова, когато се случват толкова много операции, на вас ви изглежда, че те се случват едновременно. Но на практика в процесора ви се случват просто, да кажем, 2000 задачи едновременно. Вие виждате две неща, които се случват за вас едновременно в процесора са едно след друго. Така, тук малко ви обърках, извинявам се. Някакви въпроси? Преди да продължа с това. Някой иска ли почивка, защото аз не знам колко е времето? Има ли нужда от почивка? Добре, айде да направим 15 минути почивка. Няма да бъда жестоко на децихарство. Защото на всички явно не е твърде интересно. Обаче има нюанс, който да записваме.